Здравейте хора, това е една нова поредица от нас, Лав Хат. Аз съм Лав, другия Хат. Кажи здравей, Хат. Здравейте. Точно Да. така. Да. Имаме кадърни камъни. И снимаме в Белотински. Лав, Извинете, един малко стак смали. един стак кълдорамени камъни и 19. Откъде взе тази даймонд кирка? Направих си. И откъде диамант? Имах. Откъде? Къде не бе? Добре. А защо не ми казва, че има евент? Ти не беше на линия в Skype. Как съм пропуснал този евент? Сега. Това ще става кълдорамени камъни. Лав. Добре. Стига толкова. Да се местим, да си правим къща. Още. Къде? Нашата къща. Къде ще бе? Къща мечта. Къде ще е? Не знам. Някъде, където няма хора. Размен ти колко да влагаш. Малко. Аз имам 2. Добре. Ще съберем още. Малко е. Трябва ни поне с 2 стака. Аз имам един стак. Добре. Събирай още. Трябва да събираме и на обработване. Добре. Аз имам един саплинг. Аз имам 10 на обработено дърво. Добре. Да взема ли от тази овца малко вън? Може. За украса на къщата. Или за легла? Няма как да спим. Окей. По-добре за украса на къщата. Имам. Има още ости. На мен не се бъгна. Внимавай, защото тук е ПВП. Да, има малки неща. Вече аз имам стак да се правим къщата. А често не имаш ли? Ще се направим. Тук има къща, трябва да се отдалечим много. Айде. Къде си? Точно за теб. Аз имам 22 на обработка. Добре, хайде. Аз имам дървена брадва за лес. Добре. Къде ще е къща? Далече. Има порките. Убивай порките. Заради храната. Хайде. Лав, къде си? Не е много. Не.
Къде си? Вас тук няма ли? Добре. Остави, няма да грифаме. Само малко торчовете. Хайде. Да, съм чест. Тази къща е изоставена. Ой, извинете, болен съм. Да. Къде си? Това? Какво? Къде си ти? Качвам се отгоре на къщата. Извинете. Бъгва ми се интернета. Ще спа за малко клипа, докато оправя нещата. Ето ни пак. Оправихме положението. Това къща на сняг ли ще ни? Не знам. Както не съм. Ти къде си? Телепортираш се мен. Какво да мен? Добре. Чакай малко. Весело. Пропуснахте. Чакай. Мъгна ми се. Мога. Готово. От теб съм. Хайде. Тук ще е къща. Добре. Но тук ви По-далече от онази къща искам да е. Няма по-далече от онази къща. тук ви с базата, бе. После. Добре. Качвай се нагоре. Искам нагоре да ни е къщата. Ще ни е тук. Къде? Чакай. Тук. Долу искаш ли? Добре, ай, долу. Това порушение пода. Добре. От какво ще ни пода? От дърво. Пода на прирез, бе. Какво дърво? Ще видиш. Каквото аз средна. Окей. Къща ще ни е до тук. Къща ще ни е до тук. Добре. Аз само правя такова. Ти имаш стак дърво, нали? О, shit. Какво? Станем само обработено. Не обработеното нещо с непред. Ради 5 купчета нагоре. Е така, аз с необработено дърво през тук. Нема, как кажа аз.
Свърши ми дървото. Аз имам. Добре. Ето 4. Взимай си от обработен. Обработено. Какво кажа аз, това ще правим. Кафтинга тук. Чакай. Дърва. Дръвче. Аз имам кака дърва. Служи рез. Стига с този твой рез, какво бълнуваш толкова? Ще сложа. Побъркал си с този рез. Точно такова дърво. Какво си искаш, Реди? Все тая. Играем на survival, не играем на креатив. Няма да ни е красива къща. Ще ни е колко се може по-грозно. Сам тази стена да ни е отдал. Другото аз ще ми Добре. Чакай малко, брата. Тук има едно много работено такова батарея за къща и една Айде, тук. Посадих саплинг. А кабелстон Печка, туй. Такива работи. за покрив. За покрив, дърво. Чакай да си сетна холм. Сетни си холм. Много, но сега как ще излизаме? О, пак се бъгна, извините. Здравейте, пак се върнахме, оправихме го този проблем. Аз имам някакъв бъг и просто си от компютъра. Ето пак бъг не мога да отворя. Изгони ми от сървъра. Спирам клипа за малко. И чакайте го. Здравейте, пак го оправихме този проблем. Просто този бъг и на мен не дразни. И не знам как да го правя. Но ще намерим иначе някой ден. Може би. Чест. Отивам да потърся малко дърво. Сега качвам се. Ето го, няма да ми избяга този път. Не! Ох! Снимаш ли? Да. Кой се оставя там? Аз Окей. Къде си? събирам
дърво. Шарено. Знаеш какво. Дърво като дърво? Разбира се. Какво дърво познаваш ти? Знаеш. Шарено, бело, червено, какво знаеш? По-какви имаме вече? Добре. И торчове имаме. Аз съм 37 вече. Пак ли от евента? Да. Добре. Това. Добре, това беше всичко от нас. Дано ви е харесало. Чао! Здравейте, пак се върнахме, оправихме го този проблем. Аз имам някакъв бъг и просто си от компютъра. Ето пак бъг не мога да отворя. Изгони ми от сървъра. Спирам клипа за малко. Изчакайте. Здравейте, пак се върнахме, оправихме го този проблем. Аз имам някакъв бъг и просто си от компютъра. Ето пак бъг не мога да отворя. Изгони ми от сървъра. Спирам клипа за малко. Изчакайте.